pentru pricepere, zăzbătă! Cărtăpul numărul pără Gopkin se ocupă scăvărița! Doamne, răuțele am! Băzăm! Sărea, prăjeam la Pepec, cât îi cază ce? E bor, dărâdă și vorbea la craia, ca tu e четвъртия. Отиваме към най-спортенски отбор. Ще ви кажа, че това е отбор от Русе. Игра доста добре и се казва Парк Дизайн. Това е отбор за Парк Дизайн, за проявите тук. Ще разбереш, че има призна, ако е тук. Тук ли са? Няма представител на Парк Дизайн. Имаме, имаме, там да нямаме. Вижте какво става пръв. Значи, тази цялата пира ще отиде за него. Най-сериозния, остана до края, вярваше капитана, никой няма да ти се свърди, тая дори се превръща дома. Примери и наградите. Благодаря за това, че уважи тази церемония и че вярваше до последно. Благодаря на Каменица, благодаря на кмета. Благодаря на всички съди, благодаря на всички организатори, на футболисти, честито на шампионите. Не можахме да стигнем до финала, но толкова можем, толкова взехме. Честито! На капитана на Парк Дизайн ще му кажа, че той няма остарява на този човек. Да, за тебе са. За теб са и цяло. Започвам с призовата тройка, преди това ще ви кажа, че на четвърто място е тази Тера Трак от Велико Търново. И започваме с третото място. То е за Алба Русе! Заповядайте! Алба Русе, трето място! И вие се представихте страхотно, борихте се мъжки момчета. Отстъпихте минимално. Да почвам ли да броям колко пира ще получите вие? Майко мила. Имате пира за два отбора. Това е отбора, класирал се на трето място. Ето ги пред вас, в черни екипи. Позира за Синка. А отбора на Русе. Достатъчно пира очаква и втория в крайното класиране. Отбор, който се защитава честта на Русенска област. Въплажен футбол, там са много добри. Гарантирам ви на второ място. Пазим! Заповядайте! Заповядайте, сега ще видите каква изненада ще има за вас, защото си надели годите, а сега ще ви ги изправят вие бъде. Базон, освен това, което ще получите сега, разбира се, най-важното е пирата, но имаме една специална награда за класиране се на второ място от полуфиналния турнир. Каменица, тази голосова малко да въртне се изкаха. Така, вие получавате, ваче на стоеност 300 лева, и ще изкачите тези пари в заведението Басен Локомотив. Това е специалната награда за вас. Ето, тук ви връчва. Да се изпиете, да се изведете с кеф. И да направите стратегия за едно качествено представяне в пражния футбол. Държавно първенство. Ето ви пред вас, отбора на Базен и с бира, и с ваучер. Антон от 300 лева, който ваучер ще го изкарчат в Басен Локомотив. И както аз обичам да се изразявам, сега отиваме към каймака на Каменица. Отбора шампион, викам ви поименно, един след друг, Асен Трифонов Матеев Мачката! Мартин Лев Минчев Рамен! Ярослав Якев и Гатар!
Junior. Bravo, Kashtaka! Veteran, Marco Bonucci! Kayan Yusuf Prior! Gary Ivanov Geta! I Iskren Harbanov Jokera! Благодаря на всички, за това, че уважихте този грандиозен турнир. Наистина Русе се очертава като меката на камерите в Енкупа. Най-много хора точно тук. Случайно,